Моля? Мисля, че просто ти не е идеално. Какво не му е? Ма какво не му е идеално на това столче? На детето ли? Моля? На детето ли? Ами защо не е идеално? Защото трябва да сгубя големите неща. Кое трябва да сглобиш? Големите неща трябва да сгубя. Ами хайде сглоби ги. Сгуби се цяло... Аз сгубих Какво? цялото столче. Такова. За кого е това столче? За детето. Виж колко е голямо. Кога ще му... Трябва толкова високо трябва детето. Кога ще му дадеш това столче? И сега ще му го дадем. Ами то къде е сега бебето? Моето коренче. В твоето коренче? Къде в твоето коренче? Тук и минава е тук. През къде минава? Тук минава. И какво прави сега бебето в твоето коренче?